Комисията по здравеопазване към Варненският общински съвет одобри отпускането на 88 000 лева като финансова помощ на двойки с репродуктивни проблеми. С средствата трябва да се подпомогнат 38 семейства. При одобрение от страна на Общинският съвет на 30 от двойките ще бъдат отпуснати по 2000 лева за дейности и изследвания за асистирана репродукция, а на останалите 8 по 3500 лева. При сплащането на средствата в Общинската програма за подпомагането на двойките с такъв здравен статус ще останат около 6 лева. Членовете на комисията одобриха и отпускането на 53 000 лева за еднократни помощи за лечение на 93 варници, част от които деца. Заради поскъпването на медицинските изделия и консумативи, общинските съветници обмислят да поискат увеличение на финансите, заложени по това перо в бюджета за 2023 година.